и планината. Планината, братчет, навсякъде си е планина. Но тази планина поштракляла, разправят в Юдея и трябвала тя да се види на всяка цена с някакъв Мехмед. Дет не искал да ходи при нея. Тогава с планината решила да иде сама. Решила да мръдне, макар неподвижна и твърда. То било трясък и шум, въобще шарма. Може да се представи, братчет, планина как се мърда. От тази гиротия една там съседна река и тя пошторяла от странната гледка горката. Където има сестро, при Мехмед, планината рекла. Тръгвам с теб, лекомислено рекла реката. Подир тях се повлякла една зеленяла гора. Заедно с 3 миризливи блата и те от съклет. Станало всичкото леш, мати маскара, цял континент поел поштраклял към Мехмед. Планетата съне наскочила в нощния час. Ко става тук, бе? Това е тази гиротия напред? Навред. Не питай и казват, тръгвай веднага с нас. Ма при кого? Бали го, някакъв Мехмед. И под ръка с луната, взели за да не страда, и с две-три планети комшийки и в пакет, си юрнала в купом цялата тази кавалкада, да дири Михаля, кой е тъпан Мехмед. Пазари, пулсари, огромна космическа флота. Витаят под черните дупки с сонди безчет и зорко претърсват простора Енелота и видят следи от скатания тип Мохамед. Значи, от тогава до днес Шешардисан лудея Всемира, кючеци, гюбеци, манета и лах Моабет, а малкото свестни отгоре не гледат сира, аджева, сто за дембелене то с Мохамед. А екип от професори даже и днес наблюдава този безумен процес в световния ред. Кой искаш? Кажи ми, брато, от такава държава, дет всичко зависи от някой с име Ахмед. Това беше точно подарение на тройната кръв.